Здравейте, здравейте! Ангел Иванов, вашият преводач, консултант и посредник е на линия отново. Днес работя по два проекта. Единият проект е свързан с преводи на ваксини от български на немски. Ако вие също имате ваксини, които трябва да бъдат преведени, документи медицински, такива епикризи, свържете се с мен, ще ви ги преведа на немски или на английски език. В зависимост от вашите предпочитания, разбира се. Втория проект се отнася до това да превеждам дистанционно на мои клиенти в Америка. Съд в Америка е поискал моите услуги като преводач на ромски език, които, разбира се, бях така щастлив да предоставя. След един час ще започна да работя с тях, за да превеждам на хора, които имат нужда от моите услуги. Ако ти също имаш нужда от моите услуги за преводи в съд, в полиция или в която и да било институция в Северна Ирландия или Англия, обади ми се. Насреща съм. До скоро. Чао.